Lej, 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 pozdravi dva za 2026 za Evgenij. Грми до небесата, тој е човекът със силата в краката. Евгений е номер едно, всеки го знае това добро. Нощите дълги, моторът реве, улиците помнят неговото име. Верните хора са винаги с него, не продава приятел за нищо земно. Тарикат съм да знам как се играе, той е свят студен, никой не прощава. С усмивка лека, но душа от стомана, вървя напред, няма кой да ме спира. Тишунено Евгенис, пази ден томаре ромнен кала, е мерседец каперава воси далке, скачорален макерен, бут молав и душман. О, мама, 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 ман. Лей, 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 лей. О, лей, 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 лей. Лей, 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 лей. Пенелка, Испиринел, Тумаре, Банкоматия. Банкоматия. Направо камерен, Туменге, Букатар, душманима.